can't stop me now. Salama Ashalanore. Ай, момчета, да го убием и да си ходим. Не каза на здраве, сте чути. На здраве, момчета и момичета, скъпи мои джендери. Айде. Жоро, какво сме казали за кайтването, е, брат? Беше пресреда ли, бе? Синя марка. Още един презрайд. Макс Ренч и сладината си. Каро. Ти отговори за хантерските марки. Тия барабани ще ги въртиш на кулдаун. Добре. Трищи си. Макс Ренч. Дайте. Test your skills against my master engineer, Telonicus. 4, 3, 2, 1. Anorala Valore. Бърт, съберете ги на едно място там, могуйте. Алекс Треф, Рипоушен, къде пиш? Внимайте ме, лед. Макс Ренч. Оръжие. Бо е тука в средата, флаш. Лъка умря. Кастрите убийте и това нещо. Намазвай. Бягайте от мейса, бе.
Тябва сме оклик. Фокус, фокус. Тихичко, 20 секунди, регенвате. Кайтваме ляво, дясно. It would be unfair to make you fight all four advisors at once, but four, fair three, treatment was never two, shown to my one. People. I'm just returning the favor. Тръгваме напред. Съм ми дал дисконект. Тебе те посочи. Момчета сини. Триш, кайфай го в максимално. Легай се отзи. Легай. Коти да внима. Коти го идва при него, внимавайте. Опити. Агуин, бягате, бягате от него. Събирате се до женската, Макс Ренч. Хероизми. И нон-стоп стафовете. Ванк едното темче. Синемар. Боса. И Бачев. Местен се нагоре. Феникса. Един дот на Феникса. Ленко. Ербат си, дръпни го малко по-надолу, сега като гръмне да не стане биля. Синия марка, момчета. Има друг, тя с мати спела. Използвайте си кулдауни си тук. Феникс, яйце, яйце. Внимайте от скот. Яйце. Машина изчезна ти марката. Някой. Но Феникс. Бариера. Местим ляво. Не минайте плиц фрейм страйк. Десетпроцента яйце, внимайте. Бием яйце. Но Феникс. Внимайт флейм страйк там. Хвърляйте някакви дотове на фениксите, като можете. Бариера. Десетпроцента феникс. Внимайте флейм страйка, яйце. Да дигнем пипти, не? Дигайте го. Феникс се ражда го. Не го е фанало от това. Не го е фанало с Salvation, не знам защо. На дотете, служете дотове на Феникса някакви. 1% до фаза.
Така. Убиваме Феникса Ренджа. Яйцето убийте. Поразпръснете се. И аз съм монете някакъв хелстон тук на земята да има. Или то не мое в комбата. Цъкайте, цъкайте, цъкайте да има тук хората ми на си взимат. Добре. Фокус. Фениксите на края на стаята ги кайтвайте. Бариерата. Литвахме. Морета бегаме. Внимайте от облачето. Ерба Стифани и другия феникс като излезе. Добре. 5 секунди кацаме. Зелена марчица, момчета. Внимайте с фениксите. Хелстон. Някой. Но феникс има там. Дайте хил на ерба. А ти? Аз съм дезнат. Внимайте. Гърми боса, ако мое местете го. Само фокус. Само фокус и си вършим работа. Имаме конфакт. Несли. На тебе. Но феникс. Став Б, пуснете. Летим пак, внимайте. Налете са бандажи, ако трябва. Ербабс, дръж ги тия фенси отзад, аз ще хвана тук каквото има. Имат много агро на отч, внимайте. Аз ще ги хайтвам, аз ще ги хайтвам. Ще засадна така, че като падна да има място. Внимайте да не идете. Унете ги, унете ги. Всички са на отчето, всички е феникси. Бандажвайте се, хелстон и всичко. Шокове на феникси да са по-бавни. Няма как да им избягам. Интерп. Идват към вас, момчета. Хилбърт, Хилбърт, Хилбърт! Няко. Ай, момчета, кулдаун и всичко, което имате. И се пазете. Ползите батъл респава, дигни някой. Не, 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 не. Внимайте. 1%. Нюк. Нюк, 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 нюк. Ай, майка ти! Айде, браво, ми пичо, бе! Не, ебало. Браво. Айде, носи бе. Браво, хора. Ой, два вортекс. Браво. Браво. Я, пусна. Айде, газам. Браво, момчета. Ех, майка му те. Така, тих сега. Ей, дожди. Нареждайте се тука, нареждайте се. Е, дигнете да. Чакай, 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 чакай. Не, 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 умрелите не са ни трябва. Славите не ги дигат. Така. Умрях последните 2 секунди, а бягай от тука. Ето тук на зелена марка. Умрел ли си? Умрел ли си? Не. Преснете от тук, защото има работа. Е, майна, пак трябваше да идвам за ендгейм босса, да го трепите.